Мисля, че е позволен, не пречи. Може би Shusmaster Ninja Gear майн е забран, не знам. Да, именно. Тия неща от дънджана. Бум, Celebration MK2, Xeno Popper, Elf Бягай, Melter. Алекс. Да бе? Мъртъв съм. Мъртв си. Не, No. така си помислих. Та-на-на-на. Оп. Алекс. Ау. Това беше unbelievable близко обаче. Ходи си. Jump! Това беладона стафа ли е? Мгм. Мале! Прекалено Беше близко до близко. комфорт. Това за малко ще да ме ликвидира. Буквално. Бяха една толкова близко, брат. Какво прави?